Здравейте! Ще вали в следващите часове. На места в Западна България и в планинските райони количествата ще бъдат значителни. Освен това, вятърът от запад-северозапад ще се усили и с него ще нахлува студен въздух. В съботния ден студ, дъжд, сняг и вятър. Ще духа силен и бурен северозападен вятър, който в нощта срещу неделя в Североизточна България ще се усилва до ураганен. Заради него са обявени предупреждения за опасно време в цялата страна, като в 13 области те са от втора степен. Заради вятъра и температурите ще се понижат и в съботния ден ще бъдат почти без дневен ход. В часовете преди обяд валежи ще има в Южна и в Източна България. Ще вали предимно дъжд, а по високите полета дъжд и сняг. След обед сняг ще завали в Североизточна България, а в нощта срещу неделя и на Югоизток. За кратко там очакваме да се образува тънка снежна покривка. Планините ще бъде облачно с валежи, предимно от сняг, ще духа силен и бурен вятър от север-северозапад и ще има условия за виелици и навявания. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около минус 2 градуса, на 2000 метра минус 8. В неделя сутринта вятърът ще бъде все още силен и бурен, а по Черноморието ураганен. На изток ще бъде облачно с валежи от дъжд и сняг, на запад облачността ще намалява. През деня вятърът постепенно ще отслабва, валежите също ще спрат. Температурите в неделния ден. Сутринта предимно от минус 2 до плюс 3 градуса ще бъде студено, а през деня очакваме стойности между 5 и 10 градуса. В понеделник вече ще има слънчеви часове и температурите ще се повишат с около 5-6 градуса. Във вторник ще се затопли още малко, но пък тогава облачността ще се увеличи и от запад ще започнат валежи от дъжд. През следващите няколко дни ще бъде предимно облачно с валежи от дъжд на много места в страната. Такава е прогнозата. Приятна вечер с програмата на BTV.